Сега се набегай, искаш да сме тази игра. Как си игра? Ти я намерих и играх доста на седмица. Ай, Перси, слушай. Не харяше. Сердон. Много е дразнеща тази музика, се намерих. Те. Влезе. Се редуваме на Едно ниво. Не, на една игра, докато се свършат животите. Имам и други топки, ама не съм там. What the fuck, човек. Много нерваща тази игра. Не бе! Айде! Майка. Айде, влизай! Влезе. Добре. Малко съм слаб. Така. Не чак. Да, наистина, ама не чак толкова. Bitch. To my Той сега знам, че ще го филма. Айде! Много съм зле. Нали? Гледай, брат, Twitch. Пале се надолу. Аз съм бе. Аре, играй една игра. Пускаме оттам, где си стигнал ти. Тоест от началото, де. Боли, бе. Виж какво направих заради тебе, бе. Ти нашли откъде? Аре, бе. Виж кой е. Айде! Ауе! Правиш, бе! Как да забравя? Аре, бе! Брат, заради тебе е филма. Минах ти рекорда. Леко, бе. Палец надолу, сериозно. Да игра ли още един път? Аре, аз ще играя и след това свърши. Кой е на ето или фейлваш? Не, бе. Абе, аз на ето и филма, защото ти ритна, ти и аз изпуснах телефона. Ами ти си много зле за той. Ти си много зле. Ами аз вече съм на трето. Аз е такова филма. Не, аз вече. Не, аз е тука филма. Той е хакерски начин. Ей! Yes! Много си ганен. Гален, много учен. Бич. От начало ли почна? Не, аз просто съм си разбъркал световече. Ой, ти ще го фейлне. Ти на лесното го пуснах. Много са гадни чизове. Пуснаха го на най-лесното. Кючек. Мания. Чек мания. Айде, не взимай бомбичката. Няма да взимаме. 161 по 10. Ти не е тъпото. Кочка. Не, как го мина, бе? 15. Тото и най-лесното е. Че, аз за колко са? 16. Че, ще си използвам бомбата. Тук трябваше да се спо. Ти къде го направя, бе? Аре, бе! Ти за такова дупка. Те. О,
Хора, ето ми ги тук тия, дето са спитанки, още не съм ги отворил, тъй другите са ми... Тъй. Така, нека пробваме късметата и... Ей, нова топка! Хора, това беше много. Надявам се да ви харесва, който казва, лайк бутоните, subscribe!